атаките, които плетат българите, но пък двете най-сериозни опасности бяха именно пред тяхната врата, но казвали сме неведнъж, футбол е нелогичен спорт. Галин Иванов, чут на Галин Иванов! И това е гол! Ето че Галин Иванов открива резултата с майсторски удар. Всичко това става в 23-та минута. Страхотен гол на Галин Иванов. Трябва да го поздравим.